трябва всички да разберат къде се намират и да кацнат в парламента, защото се реят още и не разбират какво се случва в България. Всичко, където летяха някъде в розовите облаци, свърши с състава на това правителство. Те трябва да кацнат в момента, имат правителство, трябва да направят разумните неща за България, а ние да направим разумните неща в парламента за България. Когато кацнат, ние ще бъдем тук, за да водим разговорите с тях в името на всички наши избиратели.